И какво става в държавата? Нищо. Китайци идват. Китайци ли? Обаче ме боли главата. Пусна ли те, бе? Куките дръса тука в патрулки, телепило, крупцата прави всичко сиво. Малкото момче в градинка се напило и после с бутан се взривило. Кучето диво от алкохола, зъбките му се изостят, пак козат и патрулките ги возят, карат боса материала да го нося. Тука стана втората ностра, ще го изфукаш през ноздра. На партию хоста взима се поста, доста. Щкочи от моста, дояждам си тоста. Идвам и госта и почваме. Няма пак да пия сам, само с теб ще си взема айран. Няма пак да пушим там, ляга си вече, че тропясал сам. Стига с тези глупости, че нахасан сам. Писна ми вече.